и в който Витоша загуби с 0 на 1 при домакинството си на Берое. Казах ви, че след 6 поредни мача в първа лига и общо 7. Върнал се по-назад, играе като така наречената фалшива деветка, иначе Амзин и Стефан Христов могат да комбинира възможно сега за Амзин. Стефан Христов много добре насочи, открадна топката. Стефан Христов влиза навътре. Христов. Даниел Пеев в близост до него. Стефан Христов продължава да задържа. Сега вече за Даниел Пеев. Удар на Пеев. Рикошет намеса на Емил Михайлов. Ето че вклиниха в Даниел Пеев, му попречиха да нанесе по-силен и точен удар, но пък от последвалия рикошет можеше да се стигне до изненада за вратаря на Черно море Емил Михайлов. Мартин Костадинов и Александър Александров най-. Георги Илиев за Черно море. Сукуна. Той връща към Георги Илиев. Удар с глава и гол. Мариано Огнянов в 33-та минута завършва тази чудесна атака между Георги Илиев и Амаду Сукуна. Ето, че силната игра на Витоша Бистрица, по-опасните атаки в крайна сметка не доведоха до резултат. Мариан Огнянов отново първи гол майстор. Георги Илиев. Превъзходно отиграване на Георги Илиев. Вижте как я изпревари той футболистите в зелено и върна към ъгъла на вратарското поле. Много мека топка, но много добре насочена и падайки с глава Мариан Огнянов взе правилното решение. Сукуна върна назад топката на гола, който получиха. Пев. Гол! Един на един! Ето че Витоша стига до изравняване. Никой не докосна топката според мен и Даниел Пев би трябвало да бъде запишен сред гол майсторите. Грешка на цялата отбрана на Емил Михайлов. Всички чакаха тази топка, която бе нещо като прехвърлящо подаване, да бъде засечена от някой от футболистите в наказателното поле. Това не се случи. Даниел Пеев изравнява резултата. Време оформиха резултата до момента. Още веднъж топката тупна пред Емил Михайлов. Той реагира, но късно и така. Витоша стигна до изравнително попадение с помощта на доза късмет. Александър Цветков скочи във въздуха. Не съм сигурен дали той докосна топката. Не, никой не я докосна. Просто резервен вратар за Черно море. Иван Дюлгеров, Ертан Томбак, Емил Янчек, Марек Кузма и Николай Минков. 2 на 1 за Черно море. 55-та минута, докато ви изреждах опциите пред Емануел Луканов за промяна. Той едва ли ще прибегне до тях от гледна точка на офанзивната мощ на своя тим, тъй като Мариан Огнянов бележи втория си гол. Разписа се. Сукуна не успя да уцели топката след подаването на Захиров. Тя мина под крака му. По този начин обаче направи по-доброто за своя тим, тъй като в чиста позиция се озова Мариан Огнянов. Само подложи крак. Опитният техничен Мариан Огнянов. Удар на старовца. Няма нарушение срещу Александър Александров. Той сега не е в своята зона. Христов. Удар от малка гъл. Спасяване. Ще има ли добавка? Не. Панталеев бе човекът, до когото стигна топката след. Че подаването бе на Даниел Пеев към Христов. Не бе и в засада. Стефан Христов. Старокин. Много находчиво действие на Орлин Старокин. Връща назад за Георги Илиев. Удар на Георги Илиев. По край десни страничен стоп преминава топката. За тези центрирания. Даниел Пеев връща назад топката. Спасяване на Емил Михайлов. Ето каква чудесна възможност пропуснаха. При която Даниел Пеев много хубаво заходи. Тук не посмя да шутира с тебе. Че след 10 секунди. Даниел Пеев. И отново Витоша не успява да изравни. Капитана Николай Христозов бе много близо от това да го стори.